Доцент Георгиева, електронното гласуване е част от предизборната програма на Реформаторския блок. Какви са плюсовете му и защо трябва да бъде въведено? Аз твърдо подкрепям това предложение на Реформаторския блок. Мисля, че е крайно време в България да се въведе възможността да се гласува електронно. Плюсовете са няколко, по мое мнение. Първият от тях е, че много повече хора ще имат възможността да гласуват, ще освободят ресурси като комисии, застъпници, наблюдатели и самия процес на гласуване първо ще бъде по-модерен и второ ще гарантира участието на много по-голяма част от гражданите, особено на младите. А само електронното гласуване ли ще спомогне за повишаване на активността на хората и участието им в изборния процес? Моето лично мнение е, че трябва да има няколко различни начина, различни възможности за гласуване. Практиката световната показва, че освен електронно има и машинно гласуване, а също има и гласуване по почтата дори. Всички тези възможности обаче, пак е мое мнение, би трябвало да бъдат обвързани с удължаване на периода на гласуване. Не просто в един ден от 7 до 7 да има право човек да гласува, а да речем до една седмица. Ако за една седмица можем да даваме гласа си и примерно последния подаден електронно да е валиден, така до голяма степен според мен също ще се преодолее проблема с гласуването под натиск, защото публична тайна е, че групи от хора гласуват под натиск и не гласуват според своето собствено разбиране, а под въздействие на други групи от хора. Разбира се, за да се реализират както електронното, така и машинното, което между впрочем е също в проектите на Реформаторския блок, машинното гласуване, са необходими някои условия, на първо място технологични решения. Тук дори не говоря само за самия хардуер, не за машините, а за софтуера, който стои зад тях. При добра воля обаче на политиците, да кажем, и на специалистите, това би могло да бъде реализирано. В какъв срок? По мое мнение, 2020 година е един напълно реалистичен срок да се въведе електронно и машинно гласуване, също и машинно преброяване на гласовете. Машинното преброяване, неговата основна функция каква би била? Да предпази от манипулация на вота или? От човешка грешка по-скоро. Ако бюлетините са направени така, че да могат да бъдат прочетени електронно, всички преференции отчетени електронно и автоматично прибавени към съответните бройки, то вероятността за човешка грешка ще бъде крайно намалена и всъщност достоверността на резултатите ще бъде повишена. Говорейки